Здрасти хора, добре, че гледате на мой нов влог. Влог 87 стана. Аз съм сега тук 11 часа е минало вече. Там една лампа е пусната и там прозорец счупен. Не ви свежка. Аз съм тук. Здрасти. Аз тук малко се почивам. И тога... и Димитър е тук дойде на се спи за една седмица май беше. Знам, май беше тъй. И да, и утре ще стане много як клип, направо много як. Аз ще отивам към Сливен и тогава ще видите какво ще стане там всичко. Няма много нещо важно да стане, но як клип ще бъде. С таймлапс. Значи хора, до утре.